Здравейте, това видео го пуска за всички любители на екстремното. Ето, направихме се една джипка, която може да чисти сняг. Най-обикновен снегорин, както му казват. Тъй като джипа е по-спортен модел, сме сложили и въздушни възглавници допълнение, които могат да повдигнат и тежкото гребло. Сега ще ви направим малка демонстрация. Може да дигнеш греблото, колега. Не греблото, греблото е... Това е с хидроцилиндри и с станцийка хидравлична. Ето, джипа висна. Както се вижда, наляво, надясно. Може да пусне, да направим демонстрация на... Ето, колегата пуска въздушните възглавници. Я пак ги пусна. Първо предница, след задница ли дигаш? Малко дигни задницата само, на около 2 атмосфери. Ето, чакай. Ето сега дигаме и предницата. Дигни предницата. Дигни. На колко? На 8 атмосфери. Така. И общо взето това е. Всичките. Ето, Nissan Pathfinder. И нещо то се работеше. Това е задното управление на въздушните възглавници. Моля? Компресора? Може да цъкнеш, да. Какво искаш да направиш? А? Какво искаш да правиш? Кое да действа? Кое клапаните? Ето, предно ляво, предно дясно. Предни, ляви и десни, всички ляво надясно. Да. Сега задни, сега само предни. Добре, стига, колега. И това е видеото, което можехме да направим за всички любители на самоделките.